Отново по най-безговорен начин се намества в политическата кампания с внушения, с които плаши хората и се опитва на практика да налее гласове към Възраждане и да така дезориентира допълнително хората. Това е абсолютно недопустимо, особено президент, който, искам да припомня, от две години не е изпълнил конституционното си задължение да свиква Консултативен съвет по национална сигурност. Тоест, той няма никакъв интерес всъщност да политиките, свързани с отбраната и с националната сигурност, да се развиват, а се занимава единствено и само с подобен предизборен популизъм. Това е недостойно за български офицер и безговорно за български президент и го призовам да спре. Господин Иванов, остават няколко дни до края на кампанията. Някакво обръщение към хората? Излезте и гласувайте. Гласувайте за себе си, не оставяйте България и не оставяйте собствената съдба на решението на платения и купен вот. Защото те ще гласуват и ще определят на къде ще се развива страната и това няма да хареса на хората, които са останали в къща. Излезте и гласувайте. Благодаря ви.